Човекът, който успешно управлява политическа партия ГЕРБ и 3 правителства подред. Човекът от народа. Човекът, който е тук специално заради вас. Уважаеми господин Борисов, уважаеми господин Желязков, Младене, приятели от Тома, Андрей, Асиме, добре дошли в Ловеч пред тези прекрасни, тези чудесни хора от всичките 8 общини на нашата прекрасна, на нашата Ловешка област. Какво обеща промяната в Ловешка област? Едно единствено нещо. Завод за електрически автомобили. Не само, че няма да има автомобили в Ловеч, не само, че няма да има Хемус, ако тези шарлатани продължават да заблуждават и манипулират вас и всички български граждани, ами и парите заделени назад в годините от Влади Горанов и от господин Борисов по специални сметки, както за автомагистрала Хемус, така и за общинските проекти, които бяха заделени специална сметка, но Асен Василев явно е цар тези пари да изчезват някъде, не знае но къде. Ние още нямаме отговор къде е този милиард от Хемус. Нямаме отговор какво стана с над 800 милиона лева за общинските проекти, които изчезнаха от сметката на МРРБ началото на тази година. Едва ли биха могли да направят нещо съзидателно, нещо добро за хората от Ловешка област, за българските граждани по отношение на инфраструктура, нещата, които ние сме заложили в нашата програма и ще продължим да правим, защото без Хемус няма да има икономическо развитие на областта ни. Промяната може да бъде и провал. В нашия случай промяната е провал. Провалиха инфраструктурните проекти, провалиха и европейското финансиране. Господин Борисов успя да осигури за България почти 27-28 милиарда евро. Това са почти 60 милиарда лева. По плана за възстановяване и устойчивост, по подкрепата за селското стопанство и по оперативните програми. От плана за възстановяване и устойчивост имаме само 2-3-4% усвояване на средствата. За това трябва да благодарим в кавички на промяната. Какво да ви кажа? Аз мисля, че 3 години наистина експериментите бяха много. Самите ние си ги направихме. Не вие, които сте в тази зала, естествено вие подкрепяте политическа партия ГЕРБ и останахте верни за тези 3 години, но тези са граждани от нас, които се подлъгаха и дадоха гласа си за някакви празни обещания, за усмивки от екраните, които им даваха някакви надежди. В крайна сметка, след 3 години разбрахме, че трябва да залагаме на тези, които познаваме, на тези, които могат да носят отговорност, на тези, които нещо са направили и ние можем да го видим и да го пипнем, а не на тези, които ни обещават и ни се усмихнат, играйки си с мечтите на хората. Слушах някои от колегите от промяната, които казват, че говорители на ГЕРБ лансирали кандидатурата на Борисов, за да надъхали хората си и така нататък. В цяла Европа, в целия демократичен свят, политическата сила, която спечели изборите, дори да управлява в коалиция, доминира управлението и в 99% от случаите излъчва на поста премиер своя лидер. Тук обаче имаме политически иновации. Тук загубилия излъчва министър-председател, доминира цялата изпълнителна власт и сега в предизборната кампания обвинява спечелилия, който на всичкото отгоре му е дал възможност да доминира изпълнителната власт, че е виновен, че не го подкрепил, ама за 100% от нещата. Ако сте забелязали, последното редовно правителство се ползваше в много от случаите с 2/3 мнозинство в Народното събрание. И в същото време имаше по-ниско обществено доверие от правителството на Пламен Орешарски, което беше рекордьор до този момент. Сега рекордьор е Денков. Ако една партия се държи на думата и изпълнява това, което обещава и прави добро за хората, което е смисъла на политиката, тази партия печели избори след избори, след избори, както правим ние от ГЕРБ. Ние можем да сме горди с това, което сме направили, с това, което сме оставили, горди с това, че винаги сме били до хората. Ние сме силни,
защото сме единни и защото тази сила показва, че не подлежи на изчегъртване. Единствено ГЕРБ представи своята програма със своите приоритети. Приоритети, които хармонират с амбицията ни да бъдем достоен член на Европейския съюз, заедно с останалите равноправни държави в Съюза. Програма, която гарантира за следващия управленски мандат икономиката да тръгне, инфраструктурните проекти да се завършат, хората да работят и да полагат труд срещу възнаграждение с по-висока добавена стойност, ще живеят в една сигурна България, която защитава не само себе си, но и Европа. И това ще бъде под лидерството на нашият председател, премиерът Бойко Борисов. Тези хора в Ловеч, като гледат соларния парк горе, знаят, че това е завод за автомобили. Ние не е нужно да им подсказваме. Всеки ден минават оттам. Това не е новина за тях. Те виждат, че Хемус я няма. Виждат, като минават по Боаза, като минават тук на Плевен Ловеч в двете посоки. Стои на чекъл, така както оставих. Те виждат тази работа. Защото това, ако беше население, което иска да има Хемус, да затвори пътищата още на първия месец и докато не се възстанови строителството, да не се мръдне. Така както направиха миньорите в Стара Загора. Затвориха пътищата, айде по 250 милиона на година, само в държавното предприятие, 1 милиард за 4 години. И колегата Денков само търше Пеевски, къде да го пази от тях. Говорят глупости за нас по 3 години. Милиардите през това време изчезнаха, не бяха усвоени. Загуби за милиарди. 3 години безвремие. И нагоре вече. Защото Хемус щеше да е готова на 2,5 пъти по-евтини цени. Сега ще е скъпа. Все някога ще стане. Не се нема. Парите ги няма. Парите заминаха. И българите трябва да си понесеме всичко, което сме сътворили. Аз не се съмнявам, че вие ще гласувате. Ние сме били с 34%. Когато казвахме, ние ще направим един глас. С 24,5 можеш да казваш, ще се опитам. Затова 9 юни не бързайте да обявявате какво ще бъде. Няма ли отчетлива разлика? Сила! Ние само можем да катализираме още повече разделение с моя кандидатура. Купуването и продаването на гласове е престъпление.